Не, скъпи приятели и фенове на нощния живот, аз няма да пътувам никъде, не ми трябват влакове, защото оставам тук. Си ми правят своето парти на централна ЖП гара. Музиката е страхотна и вътре купона наистина тече. Смятам да се присъединя към всички забавляващи се. А сега ме последвайте. Tell me